Здравейте отново, мили хора! С Лизи ви снимаме нашето второ пътешествие за... виж ми чулата. Ми виж едното къде ми е веждата, другото ми вежда я няма. Със който си чулата ми е съм криво шите. Не, не давам всеки път криво чулата. Значи няма да те криво шите. Добре, да, така. Здравейте хора, отиваме на Моренче с Мирка. Това е второто ни съвместно пътуване тази година. Така, интересното тук е, че ми се развали климатика на колата и сега ще пътуваме от Пловдив до Созопол без климатик на отворени задни прозорци. Тъй, че в някакъв момент, ако видите, че във влога сме супер потни, да не се чудите защо. Да, отиваме на Созопол, възможно най-стандартното място, но сега може би ще го видим през едни други очи. Ще ви снимаме къде отиваме, кое ни харесва, кое ни харесва, от кое сме впечатление, от кое сме мех. Без чукаща. Да. Ами да, буквално сега тръгнахме от Пловдив, заредихме колата, така че ни чакат колко 3-4 часа, колко от Пловдив, не знам. И след това ще се настаним и ще снимаме... Може да ви снимаме хотелчето, в което сме, все пак да го видите, да знаете как е там. Зора, не знам какво става, обаче мисля, че целият свят тази година в Созопол. Да, супер, но не само тази. Да. Бързан в месец, просто абсурд, ако си търсиш в последния момент. И да, ще ви го снимаме него и после ще ви снимаме плащето. Скоро потнахме са яката, скоро няма да трябва да ходим на сауна със сигурност. Може би ще ни хлопат банските. Забравихме да снимаме стаята преди да я окупираме цялата с багажите си. Но... И преди да си разпиля всички вещи, които бяха оляти от шампуана или балсама ми за коса, не знам хора. Това за пръв път ми се случва. И вие като някой го е казал, съм била... Тя пък, нали? Сега на мен ми се случи, но това не се подигравайте на хората. Но както и да е, ще ви я снимаме все пак по-късно стаята, за да си имате на представа и да... Да, от тук явно няма как да се излезе. Да. Така. Да, ще снимаме от плажа, стига да намерим пътя до него. Да, да. От на централния плаж сме, доколкото преценям нещата сега. След плащето днес се оправихме и отиваме сега на разходка в Стария град. Да ядем нещо вкусничко, да се разходим и да пием не знам още какво. Джин с тоник, винце, ще видим какво ще е. Табанов хотел се казваше, нашия хотел, нали? Да, значи Табанов хотел. Ние така и не сме им снимали стаята на хората. Да, в някакъв момент може да видите, но всъщност за мен лично най-големия лукс тук е, че не осигуриха паркоместа. Което се заплаща допълнително, 15 лева на ден, все пак да кажем, нали? Да. Но пък си го имаш, че е спокойно и да. Ме трябва да изчистим камерата. Дойдохме днеска, беше някакво леко прохладно даже бих казала.
Но в момента спря да духа, времето е топ за разходчица. Да, топ. Смисъл, беше, мен ми харесва такова време, защото хем на вълните стават хубави снимки и хем реално няма нужда, не е толкова силно слънцето, може да се стоиш спокойно на плажа без да изгаряш. И хора, следете инстаграма на Мирка Хротилси и направихме супер яки снимки. И нали за това, ако качи тази година снимките от морето. А я напишете, всъщност хора, вие като си направите снимки, веднага ли ги качвате, тъй като ние с Мирка всъщност това дискутирахме, че аз съм от тия хора, които имат супер много снимки в телефона си. И хубави, много яки инстаграмабъл снимки. Обаче някакси да знам, не ми се занимава сякаш да ги качвам, да си поддържам инстаграма и просто някакъв път, като съм в добро настроение, решавам и качвам някаква рандом снимка. Докато пък цяло тия хора, които ето сега сме на море, тя си прави снимки и първо ги качва в рамките на престола на морето. Да, защото пък аз ако не ги кача, докато сме сега на локацията, на дестинацията, после като се прибера, едно такова ми е вече отминал е момента, не е същото чувство, не знам какво да напиша на описание на снимката, понеже не съм в самия момент. И да, аз общо взето, ако не кача снимка на момента на деня или на следващия ден най-късно, е много вероятно или изобщо да не види бял свят снимката и примерно след половин година, една година си каже, е бе, тази снимка е била много готина, заслужава да бъде качена, ама това е много рядко. Да, те че ще е интересно да споделите вие всъщност кога и как си качвате снимките. Също другото, което ние обсъждахме, е, че когато аз започна, например, да качвам чести снимки във Facebook и в Instagram, се чувствам супер досадна за аудиторията си. И пълни че едва ли не ги спаме само. И да, някакси, може би затова избягвам да качвам толкова често. Да, докато аз пък хора си мисля точно обратното, че нали, ако имаш красиви снимки и имаш какво да кажеш на аудиторията, реално повечето хора им е много интересно да видят и снимката и да прочитат описанието. И аз по принцип преди миналата година, не знам, преди няколко месеца, бях много активна в Инстаграм, обаче сега се едно не знам какво да напиша, да какво да разкажа, да споделя, а пък да кача само снимка с статус, не че сега не го правя, сега го правя, но в принцип винаги ми се вижда едно такова незавършено, все едно това не е достатъчно за един пост, но да, аз пък мисля, че хората много се кефят и изобщо лицето не би била досадна, освен ако не е от тия хора, които качват 5 еднакви снимки от едно и също място наведнъж. Във Фейсбук особено, дето в Инстаграм, да. Като е на карусел, че пак е яко. И другото интересно за сега е, че всъщност от една яка бандана Мирка си направи този супер як потник. Ето хора, да. Да, ако скаш по-моя снимам. Уху! Да, всъщност гледаха в Пинтерест и оттам видях идеята така за това герданче, за него просто правиш възелче и нали видяхте отзад така как се вързва. И особено за морето е супер готино, пък и не сам. Да. Честно казано, и друга да бих си ходила. А пък шалчето, разбира се, е на Лизото. Аз така много обичам да я крада нейните дрехи. Аз пък много обичам да давам те и да, че да, много е хубаво. А сега направихме първата си покупка. Познайте. Децата се да. Радваме, веднага от магазина излезнахме, дойдохме тук на първите стълби. Да. Сак, взехме си мачин гривни. Моята е с дървото на живота. Да, чакайте, цар. Мирка е със сърцице. Да. Здравейте, хора! Втори ден от морето, първи пълен ден и днес дойдохме на заведението Бамбу. И впечатления, така аз идвам за първи път, лежито вече е идвала. За снимки е много красиво, понеже вижте, че дърчетата са такива сламени и си точно пред морето. И има такива шатри, които са плетени май. Да. И за снимки е много готино. Ако искате яки инстаграм снимки, супер яко. Да. Ясно. Но, реално чадърите са неподвижни, т.е. Да, ето. Да. С този пръв там. Ако искате да сте на сянка и двамата човека, това няма как да стане. Общо взето, плажната ивица е супер малка и тясна. Тъй, че в някакъв момент, ако тук всичко се напълни, според мен ще е супер некомфортно. Но като за един път става, според мен. Сега няма музика, мен ме е много странно, като няма музика.
още не са дошли да ни питат какво искаме да пием. Даже... Ако не повичат. Да, даже се чудят дали ще дойдат или ние трябва да отидем да си поръчаме. Иначе цената е добре, понеже на два шезлонга и чадър е 27 общо. Тук, нали, шезлонгите са... Значи, шезлонгите са много мързеливи, понеже са с един супер дебел дюшек. То не знам дали се вижда. Еми, ето, вижда се, ето към Абе, хареса ли ти лимонадата? Сладорана. Моят бял ти прапа е хубаво хора с мляко, а не с вода, с мляко. Пак се включваме от бамбу, за да ви кажа, че все повече и повече започва да ми харесва на плажа. И тези шезлонгчета, които са като легалца, могат да се вдигат. Много релаксиращо, много е приятно. Аз почвам да имам вайб като на тези къщички на Малдивите, които са в морето директно. Защото тук като е много тясна плажната ивица и реално водата идва до шезлонгите, които са на първа линия. Тук самият плаж има водорасли, понеже е близо до скалите. Го предпочитате повече да се печете и да се лежите, а по-малко да влизате във водата. Тук на бамбу също ще ви хареса. Хора! Днес последно ни видяхте, като бяхме на бамбу, след това се оправяхме вкъщи и бяхме на ресторанче в Созопол на скалите и щяхме да ходим на парти в кайт, но кака ли си? Каза, че ние се ходим. Ами хора, не знам, аз съм на 26, обаче парти... Ужас! 26 е новото 36. Парти, настроението ми за дискотеки все повече, повече и как. Значи, не искам да го приемам лично, че не съм забавна. Ще се постарая да не го приема лично, Лиза. Ще се постарая, то трябва, че не ти убивам вайба. Не от тебе причината. Както и да е, Лизата не иска на дискотеки, но идват спонтанни идеи. Сега ще ви покажа нейната спонтанна идея какво да правим преди да се прибернем. Нашата Лиза иска джаги да играем. Ще играем двете джаги. Показваме ви аудиторията, които също са по-млади от нас, между другото. Няма да споменаваме, че... Абе, защо тук гледай? Няма да споменаваме, че може би са непълнолетни. Да. Ами ние сме млади, затова идваме при младите. Какво да правим в тия барове, където ходим само някакви 30+. Всички, които се гледат това, гледат, че са 30+. Хора, нищо лично отново. Just kidding, ние сме на 26. И ще лягаме да спим в 12, така че не. Най-добрия случай. Да. Добре, ще играем джагичка сега и нека по-добрия рогатко победи! Овен или телец. Гласувайте кой ще победи. И, дами и господа, двобоят свърши! Значи, не знам дали по принцип се слагат по 10 или по 8 топчета по колко на такава игра, но ние имахме 8 и телец срещу овен. Завършихме 4 на 4, за което съм много доволна, защото аз имам две фази. Или играя за фъна и нарочно се давам, или трябва да играя. И ето затова чак се бързах косата, да съм толкова съсредоточена. В един момент бях като, оф, аз станах 3 точки, листо една, дали да ги давам, а тя си ги взе сама, без аз да ги давам тия точки. И след това накрая се борих с зъби и ногти. И така завършихме 4 на 4, за което аз съм напълно доволна. Тя в момента също снима, не иска да е тук заедно с мен, но си прави нейн влог. Ето я, сега ще бе. Значи ето как аз изглеждам по принцип като снима. Ами хора, за каквото и да сте гласували, телец, овен, anyway, 4 на 4. Съдба. Може само да кажете в коментарите хората, които разбират от джаги. 10 топчета ли се пускат, 8 ли се пускат?
пускат, колко се пускат по принцип. Да, ясно се чуди, защото последно, като съм играла в джаги, като съм играла джаги, да, бяха 10 топчета, тук бяха още. Пък аз не помня никога. Много съм играла, но не знам изобщо колко топчета са били. Докато някой пуска топче, въртя ръчките, като не пуска топче, не въртя ръчките. Добре, сега... Бусинката. Продължаваме с ядене на сладко. Замирисане на сладко, точно като свършихме с джагите, нали си се прекапна нещо сладичко за вдигане на енергията, така че сега дойдохме, вижте какво е тук при този приятен младеж. И ще ядем гофретка с шоколад, банан и слонорече. Ями! Дала! Този часовник, коя марка е според вас? Тук ник само трябва да кажа. Да, да, мисля, че този... Левски победил тази вечер. Хората тук, гледайте как вих. Много се радва, че ние за Левски ще издадем една гофрета да се погледа. Защото почна вечер, почна. Аз докато снимам, тя си яде. Айде хора, чао, че... Ще свърши гофретата. Моята руселка. Две сме на мачете, на... Мисля, че се брои още, че е от към каваците плажа. И никога... Ох, много не е така голяма кола. И аз никога не съм идвала на мачете до сега. Ама се го гледах, понеже е някаква много готина розовичка, но лизото ме доведе. Няма толкова за ядене тук, по-скоро съм безена, нещо само искате. Обаче пък тук джиновете са, нали? Има супер много видове джин, хора, има меню са джин, джин премиум, джин, джин лимитед едишън и още не знам какво. Джин, джин, коктейли. Стаята на хотела, но не я снимахме, когато беше току-що подредена, затова я снимаме сега. А, Лизи, дай тук тази карта, че нямаме лампа, бе. Да ви покажа банята. А, значи, ето това е баничката с туалетничката, нали? Има легендче да се подмивате, ако искате. Нали? Всичко, от което имаш нужда, нищо too much. Това е входната врата. Гардеробче, което между другото не сме използвали. И когато отида някъде, първата работа ми е да си извадя и наредя дрехите. Плазмичката. Ето ги така. Легалцата, нали? Цаки, цаки. Смисъл, много е минималистично. Но, както казах, всичко, от което има нужда е един човек. Тераската. Тераската, ето я.
И всъщност, чакайте да ви покажем централния плащ или харманието, или както се казва, вече не знам. Но то тук не го виждате, но всъщност е зад ето тези дървета, което значи, че реално сме супер наблизо до този централен плащ, ако искаме. Днес с Лизи сме на централния плащ. Да, на харманите. Да. И дойдохме малко по-късничко. Планувахме да сме този път на шезлонгите, обаче всички бяха заети. Видяхме тук на заведението шатрите. Шатрите? Не, коя? Шатрите, да. Че има шатри. Не знам, що е котките. И всъщност едната шатра е 35 лева, което на плана на шезлонгите с чадър е добре. Днеска имахме план да ходим на разходка с лодка. Обаче просто прекалено много ни хареса тук шатричката и решихме, че искаме да си използваме до последно ден. Докато е слънчево да сме си тук, да си мързелуваме, така че сменихме за утре да ходим на разходка с лодчета. Поръчахме си кафенче, лимонадка, аз ще хапвам изот от морски дарове, което изглежда супер. Да. Изглежда нормална порция, защото пък като бяхме този ден в Бомбу, порциите бяха, даже нас не ги нахраниха, където аз по принцип от супер малко се засищам, нали, се наяждам. Да, реално. Но пък бяха вкусни. Ядох ризото и въобще не се нахраних, но да. След половин час пак бях гладна. Да. Иначе, какво бяхме яли там? Аз ядох ризото с... Неки яди, салсиче. А, да. И ньоките. Ньоките за салсиче бяха вкусни, а Лиза ще яде ризото с пилеви. Да. Да, нейното ми хареса повече. Мои двете бяха вкусни, просто бяха много малки. Да, реално сега сте хапнали преди това, е просто, нали, както леко сте гладни, да си хапнете от там. Да, да замезите. Да, иначе просто няма шанс. Да. А колко сте мъж, шанс. Да, да, ако си мъж, си поръчаш оттам да ядеш порция, си прецакам. Да, да. Да. Ами добре, хайде ние сега ще си пием. Иначе пък тук кафенцето пише коста на чашите, не знам дали е така или не. Здравейте хора! Значи, добре, днеска бяхме на Хармани, на шатрите. Да. Не знам, що аз реших, че е котвите. На шатра бяхме там. Май ви казахме колко струва, но за всеки случай, ако не сме, 35 лева, обслужването беше много добро. Едно младо момче постоянно идваше, проверяваше, имаме ли нужда от нещо. Беше значи така, не беше достаден да пита постоянно, ме просто минаваше супер тактично, подвеждаше си, побираше каквото е останало, каквото е излишно. Супер доволно. Цените бяха много добри на самото заведение. Ние се изненадахме, понеже вчера, докато бяхме на мачетето, само за джинове и тоник оставихме по 50 лева на човек. И хора, аз още съм шокирана. Как може тоника да струва повече от един джин? Да, това беше скандално. Да, а пък днес представете си с шатра, с ядене. Ризото с морски дарове, два пъти, т.е. едно за мен, едно за нея. Един литър лимонада, водичка, кафенце и общо всичко и с шатрата беше 76 лева. Да. Което нищо не е. И също порцията беше задоволително голяма. На мен чак ми стана тежко, на два пъти си ядох ризотото. Докато на Бамбу беше половината на това. Шезлонгите и чадъра, ако искаш да си вземеш, всеки един е по 8 лева. Да, т.е. ако сте примерно двама човека и си вземете чадъри и шезлонг и визи за 24 лева, шатрата е 35. Да. Да, 35 лева. Буквално 10 лева хора няма. Да, и да не говорим, че реално пред шатричката някой пък ако иска, ако сте повече хора, може да стои на хавлия. Така че много готино. Да. Да, или ако сте с деца, има място да си играят. Да, да, за деца също, също е перфект. Супер, да. В нашия хотел Табанов, където сме, много е хубаво капучиното. Да. В момента няма да обясняваме точно къде сме и какво правим, виждате какво правим. Защото сме много гладни, обаче утре ще ви дадем по-подробна информация, защото мисля, че това също се е ново за Созопол и е от тази година. Сега нямам търпение да изявам. Ето вижте какво. Тези са с телешко, кисели краставички, чедър и сошче. Тези са с пилешко.
брутални картофки. Така, днес, събота, дойдохме пак на шатричките. Това е последният ни пълен ден и понеже аз не съм рисувала вече от цяла седмица, креативността в мен почва да бушува. Днес правих прически на косата, нали за че също правих прически, нали сега карайте, че в момента не сме с тях, но сега дойде ми друга креативна идея. Ето тук е листото, вижте как сме я разположили. Хубавата кърпичка. Косата я направих с сърчица, с милички и правихме инстаграма по снимки. И так му приключихме с тях, но нали трябваше да снимаме този уникален момент. И друг ъгъл да ви покажа на лизето. Цак, цак. Хора, аз просто се размазвам, защото пече слънчице тук. Подухвали ветре, Смирка си играе с косата ми. Аз супер много обичам някой да си играе с косата ми. Просто да, оказа се, че лизото пак това е супер приятно, така че перфектно и за двете. Стана време за обяд. И аз много се кефя, защото никога не съм имала закуска в леглото, обаче тук сега се чувствам точно все едно си хапвам в легълцето и е някакво много удобно и приятно чувство, така че Никсана може би трябва да ме направи някой път изненада така с закуска в леглото. Мислям, че след толкова години, айде, първо бяхте гарища, но вече съвместен семейен живот, да. Как може Мирка да не е имала закуска в леглото? И дойде част от храната. Това са тиквени пърчици с млечен сос. Лизото си взе скумрийка с много вкусно овкусена салата и пърленка си взехме. Лизи, харесва ли ти храната? 10 от 10. Рибата е супер вкусна, салатата е овкусена, ма точно така както я обичам. И пърленката е много яка с чесън, кашкавал и сирене. Да. Охо, ето. Ето дойде и останалата храна. Да. Това са пармезанови пръчици с картофен чипс. Здравейте, здравейте! Днес май ви снимахме последно, като бяхме пак на шатричката. Храната беше много вкусна. И тази вечер сме решили да ходим на разходка с лодка. Или както в обявата пише, с яхта Трофи. Да. Да, разходката е... Да. Сега реално бързаме, защото трябва да отидем до банкомата да изтеглим пари, след което да отидем до пристанището. Тъй, че по-скоро ще спираме това видео и ще се включим на яхтата. Да, айде! Така, ще ядем фетучини тази вечер. Моите са с рибатон. Нализите са с телешко. Тя иска сама да разкаже за тях, да? Да. И разбира се, и какво бъцата? А, гъбки. Аз чувам бъцки. И виждате розовото джинче с ягодка, както обикновено. Е, тук е много хубав комбе. Тук ще има снимче, си усещам. Я така пак? Здравейте, хора! Днес е последният ни ден. То даже морето свърши, да я, ама... Да. Ходихме в... Като станахме, просто се освободихме стаята и ходихме в замъка в Равадиново. Обаче... Какъв по-романтичен край на нашето медено пътешествие. Да. Обаче, хора, аз забравих да снимам. Лизото се сетила, ама не ми казала. И реално няма нито едно клипче, така в хоризонтален вариант, който да... формат, да който да снимки. Става. Да, но вижте, в Инстаграм ще има много снимки и в Фейсбук. И сега минаваме през мола в Бургас. В момента сме в Калиопото. Лизото вика, точно този магазин да реши да снимаш. Но сега ми дойде пауъра да мога да снимам. Така че си разглеждаме. Аз сега само съм си взела от друг много специален магазин. Рокличка. Само за 27 лева. Черничка е една много хубава. И май ще си взема и от... Нью-Йоркъра ли гледахме? Да. И от Нью-Йоркъра едни... Супер чехи. Чехи ли се борят реално на толкова чехи? Ами, обувки чехи, не знам.
ми като чехли сандали. Буквално са само с две малки тънки къщици на едно такова токченце, нали? И ще се взимам за зимата от тия пухкавите като... Енек. Енек, да. Върху, който се слага върху бяла риза. И аз вече съм си в Стара Загора. Лизито ме остави вкъщи. И осъзнахме, че не успяхме да снимаме край на видеото, така че ще има един край от мен, ще има един край от нея. От мен ще е много кратък, защото в градината имаме страшно много комари. Но само ще кажа, че беше страхотно, невероятно. Ще помоля Лизото да направи... Ох, даже вече ме хапят. Ще помоля Лизото да каже по-дълго там заключителни неща за морето, местата и така нататък. Аз само ще завърша с това. Да ви покажа какво си купих от Бургаския мол. Галерия. Купих си ето тази рокличка и ето тези обувки. Отскоро съм се заребила вече да си купвам такива топчета, защото разбрах, че аз на високи и тънки не мога да ходя. И си купих, много бързо говоря, защото комарите ме хатят в момента. Тук навън е по-хубава светлината, отколкото вътре. Ето, това е изобщо не. Ето това, което ще се комбинира с бяла риза през зимата. Добре. Хора, чао от мен. Надявам се това, което с Лизото ви споделяме, да ви е полезно. Пишете ни в коментари на вас пък какво ви харесва в Созопол. Вие кои места препоръчвате, защото така обменяме опит и научаваме нова информация. Така че пожелавам ви страхотен остатък от лятото или от годината, тъй като не знам кога ще го кача точно това видео. И какво да ви кажа? Бъдете щастливи, прощавайте лесно, фокусирайте се над хубавите неща в живота, защото лошите, така или иначе, и те са нормална част от нашия живот. И най-важното е да се взимаме поука и да ставаме по-добрата версия на себе си. Не знам откъде ми дойде сега да кажа това като завършек, но с людито винаги се носа себе... Влизаме в някакви дълбоки теми, за психология си говорим, защо се държим по даден начин, защо реагираме остро на някои ситуации и така нататък. И съм може би още така настроена, но това е от мен. Чао! Здравейте, хора! Аз оставих Мирка вече до тях. Видях се за малко с мама, ходихме на гости у Леля да вечеряме и сега потеглям към Пловдив. С Мирка забравихме да направим съвместно видео. Затова реших да снимам и да ви споделям какво съм правила аз, как е минало цялото наше преживяване през моите очи. И да, общо взето много хубаво се изкарахме, бяхме на много различни места, вие ще видите във влога. Общо взето на мен ми беше много приятно, много уютно. С Мирка имахме много качествено време, което... за мен е едно от най-ценните неща в взаимоотношенията с хората. И общо заето много добре си отпочинах, въпреки че сега малко съжалявам, че не съм си пуснала и утре отпуска. Но сега като се прибера в Пловдив, ще си почина, ще пусна някоя друга перавня. И общо заето мислех да ходя до един спортен магазин да си купя йога мат и да правя малко упражнение, да медитирам, тъй като тия дни, честно казвам, не сме вървяли особено много и така имам някакъв прилив на енергия, но пък може да се пусна до гребната да се разходя. И да, ще видим колко часа ще стане, като стигна в Пловдив. Да, бях на вечеря у Леля, тъй че ако виждате някаква храна в брекетите, хората с брекети ще разберат, а останалите просто може да се направят, че не виждат. Като цяло в началото споделихме, че климатика на колата ми се развали точно преди, не точно, но малко преди пътуването ни. И всъщност аз въобще не исках да пътуваме с тази кола. И бях супер скептично настроена, че ще умрем от жега, че ще е супер неприятно и така нататък. Но честно казано, доста си говорихме с Мирка и общо взето някакси времето си мина неусетно. Бяхме на моменти, поне аз де, доста се потнах и общо взето така си виках, значи нямаше как, нали, да няма поне едно нещо, което не е като хората. Но пък нищо, следващия път като пътувам и като имам климатик, много ще оценя, нали, този факт, че имам този лукс да пътувам на хладничко.
но общо взето изкарахме голям късмет, защото и на отиване, и на връщане всъщност не беше чак толкова горещо. И общо взето притесненията ми малко се оказаха така на празни. Но пък в крайна сметка се радвам, че отидохме и се върнахме живи и здрави. А сега имам горе-долу един час път до Пловдив. И след това ще видим. Трябва да се оправя климатика за следващото пътуване и да си купя направо нова кола, но това не е важно. Да, всъщност май нямам какво друго да кажа и наистина се надявам да ви е било интересно, като инфлуенсерите и аз да кажа, че се надявам да ви е било интересно и хора, ако ви е харесал, наистина насърчавайте Мирка, тъй като аз вярвам в нейния талант и вярвам в това, че супер добре се справя, но да, както знаете, човек за да се развива и за да продължава да развива талантите си, му трябва малко насърчение и подкрепа от приятелите, така че абонирайте се за нейния канал и не спрете да я насърчавате, ако ви харесват влоговете ѝ. И същевременно, ако търсите креативни идеи и подаръци, хора, може да се обърнете за всичко към нея. Така, аз спирам с инфлуенсването, тъй че ви пожелавам приятна вечер, ден. Не знам точно кога ще го пуснем това видео, но когато и да го гледате, ви пожелавам много-много щастие, много-много любов и усмивки.